Това, което може да бъде предоставено като информация към настоящия момент е, че на територията на страната за седмицата от 23 до 29 септември са настъпили 151 тежки пътно-транспортни произшествия, при които са загинали 9 и са ранени 201 човека. Което спрямо предходната седмица от 16 септември до 22 септември е с 12 човека, извинявайте, с 12 тежки пътно-транспортни произшествия повече, с един загинал повече и с 16 ранени повече. Обръщам внимание, че седмицата между 16 и 22 септември беше свързана с празнични и почивни дни, последният от които пък е в началото на отчетната седмица. Тоест, в този период има почивни дни и усилен трафик, в това число и през тази събота и неделя трафикът беше, всички знаете, достатъчно тежък, като такъв, както по отношение на голяма част от прибиращите се от почивните дни, а така също и в резултат на влошените атмосферни условия. Онова, което е осъществено от органите на пътна полиция, по, говорим, административно-наказателната дейност, в седмицата от 23 до 29 септември са извършени повече от 161 000 проверки, което е с повече от 5400 повече спрямо периода на предходната седмица. Проверените пътни превозни средства са 77 005, което е с 2296 повече спрямо предходната седмица. Проверените пътници са 10266 човека, което е с 745 повече спрямо предходния период. Проверените пешеходци са 8581, които са повече с 659 спрямо предходната седмица. През периода са издадени 27807 електронни фиша за извършени нарушения на скоростните режими, което е с 2571 електронни фиша повече спрямо седмицата 16-22 септември. С фиш са наложени 23071 глоби. Съставените актове за установени административни нарушения са 5342. Издадените наказателни постановления, след като вече са били издадени, съставени и връчени актове, са 3421 наказателни постановления. Отнети са 5586, извинявайте, свидетелства за управление на моторни превозни средства. При осъществената административно-наказателна дейност е установено следното. Водачи, които са управлявали моторните си превозни средства след употреба на алкохол в границите над 0,5 до 1,2 на 1000, което е административно нарушение по смисъла на Закона за движението по пътищата, броят за изтеклата седмица е 101 случая. Спрямо предходната седмица, когато са били 109, има с 8 по-малко такива нарушители установени. По отношение на управлението на моторно превозно средство след употреба на алкохол в границите над 1,2 на 1000, което е престъпление по смисъла на наказателния кодекс, в периода 23-29 септември са установени 90 такива водачи. През предходната седмица са били 78 тези случаи, т.е. през тази седмица, която отмина, са установени 12 водачи повече, които са си позволили да управляват в условията на състав на престъпление. По отношение на неправоспособността
през изтеклата седмица са установени при нашите проверки 128 са установени 128 водачи, които не са били правоспособни, и са установени други 60, които са били лишени от право да управляват моторно превозно средство. И в двата случая, тази седмица, спрямо предходната, този вид нарушители са били по-малко. Онова, което може да се каже по принцип от началото на годината до 29 септември по отношение на травматизма, е, че в периода 1 януари 29 септември на територията на страната са настъпили 5390 тежки пътно-транспортни произшествия с 334 загинали и 6797 ранени участници в движението по пътищата, което спрямо същия период на 23-та година е с 210 произшествия повече, но с 62 загинали по-малко и с 3 ранени по-малко. Ще ги повторя, виждам, че някои не успяха да го запишат. От началото на годината до 29 септември, като пак обръщам внимание, че данните, особено за последния месец, остават непотвърдени, т.е. продължава тяхната обработка предвид състоянието на пострадалите, са 5390 произшествия, 334 загинали, 6797 ранени, което е с 210 произшествия повече, но с 62 загинали по-малко и с 3 ранени по-малко. По отношение на това как са настъпили произшествията, през изтеклата седмица от 23 до 29 септември най-голям е броят на загиналите участници в движението по пътищата, 4 човека, в случай на произшествия, при които автомобилите са самокатастрофирали. Това са така наречените пътно-транспортни произшествия с единични пътни превозни средства. Те са 43 произшествия с 4 загинали и 59 човека ранени. При сблъскване между пътни превозни средства са настъпили 55 най-много произшествия с 2 загинали и с 87 най-много ранени. При произшествията от вида блъскане на пешеходец, произшествията са 25, при които е загинал един пешеходец, а 25-ма са ранени. Принципно от всички тези видове произшествия, по 2 загинали има в произшествията от следните видове. Блъскане в крайпътно съоръжение, сблъскване между моторни превозни средства челно и блъскане на паркирано пътно превозно средство. Произшествията са съответно при блъскане в крайпътно съоръжение 7, при сблъскване челно между превозни средства 5 и блъскане на паркирано пътно превозно средство 3. В заключение искам да кажа пред всички вас е, че тъй като България е пълноправен член на Европейската мрежа на службите на пътна полиция, има календар на тази европейска мрежа и съгласно този календар почти всеки месец се провеждат специализирани полицейски операции, насочени към различни групи нарушения и нарушители. И тази, която предстои следващата седмица, е насочена към контрол за използването на обезопасителните системи и колани и защитни каски от участниците в движението по пътищата, както и към използването на различни комуникационни средства за разсейване. Като в този момент, разбира се, предварително искам да
обърна внимание, че нашите операции продължават и дори да не са по календар на Родпол или да са по наши календари, те са части от ежедневната ни дейност, но има моменти, в които според преценка на това какви са най-често констатираните причини за настъпване на произшествия и последствията от тях, се насочва и нашата контролна дейност. И нещо, което зная, че представлява по принцип интерес за вас, това е, че на територията на страната през тази седмица ще продължат и такива специализирани полицейски операции по метода широкообхватен контрол, което по своята същност, то е дългогодишно като подход, представлява ангажиране в контролната дейност на контролни органи не само от МВР, а и от страна на други институции, които имат отношение към безопасността на движението по пътищата. И това са Агенция Пътна инфраструктура, Агенцията по безопасност на храните, Изпълнителна агенция Автомобилна администрация, Агенция Митници, Националната агенция за приходите и, разбира се, органите на местната власт. Като обръщам внимание на това, че наистина нашата дейност през следващата седмица и през идващата, т.е. нали, тази конкретно от днеска до края на седмицата и от следващия понеделник ще бъдат насочени както към разсейването, към неизползването на обезопасителните системи, в това число и на деца, обръщам внимание, апелирам дори по отношение на родителите да бъдат по-отговорни, както и към водачите на училищни автобуси и на ръководителите на деца, които пътуват в такива автобуси, да си проверят техническото състояние на коланите, с които училищните автобуси трябва да са оборудвани и да ги използват при превоза на деца.